Преди да започнем се абонирате за канала ми с камбанката и оставите един лайк. Искам нещо да ви кажа. Не можах да кача едно видео, което стигнах с Али 1000 купи. Не знам защо не можах да го кача, но просто така стана. Нищо. Така. И щях да си дигам лилито на 600 купи, но казах, ако сега тази игра, което видео не ми се което не ми се е записало, ако сега дигнем лили на 600 купи, ако сега завършим на трето място, ще се дигнем на 600 купи. Ако завършим, нямам, просто да почваме, няма да го отрязвам. С сиви така. Аз съм само на 8 години, хора, и снимам. Имам такъв акаунт. Не знам как се изрязва, просто не знам как се... да спусна камерата. Ако знаете, моля се. Пишете, хора, моля ви. Вече не се моля, пишете поне един коментар. Гледам всяко видео, брат, няма един коментар. Само аз съм писал. Моля ви се, хора, отговаря. Не, просто ви пишете каквито коментари искате и аз ще ви... И нали ще ви отговоря на коментара. Ако пишете, съм ви много благодарна. Остана една плюнка и ми умря. Код, че съжалявам, брат. Ако завършим на 4-то място, толкова съм нервен. Хора, по-добре да не знаеш колко съм нервен. Брат, буквално не знам как не ме оцели. Как за Бога не ме оцели? Кадем до кълча. Да си беля ръцата. Остана на едно. Се го кажа. Гъс. Не, защо, брат? Как може, брат? Такъв слабак. Нищо. Майч няма се я дигам. Да, няма се я дигам, хора. Сега вече наистина. Искам човек да го дигна. Да го дигна на 300 купи. И след това ще видим кой друг. Който е много близо до 300 купи. Буквално на 15 купи е разстояние. Само нещо да погледна и се връщам. Ето тук едно нещо. И се връщам. Чакайте. Айде да disconnect. Казах и саде. Тази бросар снима чува. Гледай, брат, умря. Нищо се там. Всичко е под контрол. Айде, вече се връщам. Имам и Алиф. Това е яко. Тя е силно, брат. 8-9 левел. Чакай тук да пусна нещо. Ако се зареда, супера, са е толкова яко. Готово. Сега вече. Look behind. My name is Jordan. Смесъка. Като някакъв филм. Много добре. Предавам се.
Брат, няма как да направим просто първо. Ако направим първо такова чудо, че направо, брат, да, няма как. Умирай. Така, просто няма как, брат. Ако майко бяхме направили такова чудо, ще да е... Просто ще... Брат, Бог да дойде тук. На земята да каже, брат, твои съборници са най-великите в света. Ще ги посеща за всичко. Каквото ми кажат, аз ще стана тяхната слуга, те, моите богове. Верно. Така. Да се разсейвам. Да съм в контролизация в тази моментация. Значи защо не можах да си кача видеото? Защото имах... Буквално беше пълното място за съхранение и не можах да съхраня видеото. За съжаление не можах да се покача. Беше се получи страхотно хубаво. Ако можах да го качам. Да. Майко, мислих, че Байрана беше. Че мога да дадеш Байрана. Ма Байрана ли беше? Хора, искам нещо да кажа. Моля ви се. Пишете някакъв коментар. Просто пишете. Хора, искам да стана известен. Моля ви се. Ще ми помогнете много. Ще подкрепите канала ми. И примерно след 1-2 години още ще стана известен. Всички са ме гледат в цели... Не, чак пък в целия свят, не. Просто пишете някакъв коментар и моля се, абонирайте се. Толкова благодарен съм ви. И хора, благодаря ви. Забрах кое видео, което е 7 секунди. Събрах 133 гледания. Благодаря ви. Не, защо си го скрих? Не, сега съм убий. Търся си главата. Търся белята рататата на Лилия Начкова. Брат! За цяла една игра само, брат, една купа не ми достига. Сега се игра цяла една игра за една купа. А пък на игра победа пече 14 купи, брат. Че вътре си. Да, с уинстрик. Ако нямаш уинстрик, само 9. И по-добре, че го добавиха уинстрика, защото така ще печем по повече купи и по-бързо ще си дигаме акаунта. Опа, man. Ай, оставете лайк. Не се нахова. Моля се. Знаете ли толкова... ще ви отговарям на въпросите, на коментарите. Как на другите пишете коментари? Мога ми кажете. Първо на Анджи, Дани... И аз ги гледам. Вау, брат. То кой няма да ги гледа? Защо? Аз не мога едно нещо да разбера. Защо се разделиха с кръската? Малко си спомням, ама Шмок си беше казал... Брат, трето място. Моля се. Но, ясна. Дрът поне се запада на изтрик. И последно ще си дигна на 300 купи. Дай честъра. Е така, хора. Да го имам дигнат. Майко! Какво викам, майко? Между другото, мога... Да, пак е между другото. А между другото...
Между другото, мога да се го направя на високо купи. Честър. Защото гледам видеа. Не гледам видеа. Срещу мене са брат някакви много добре. Какво правиш? Ела тук. Дай го! Баба! Сега брат, верно ли се оставиш право? Не. Браво бе, Филипче. Той как се премести? Ела за едно хубаво стънче. Лека, брат. Лека и замина мека. Още една игра и ставам на 300 купи с Честър. Още точно 50 купи правя акаунта си на 33 000 купи. Майко брат, кой е малко момче са има такъв акаунт на 33 000 купи. Играю от 2023-та. Да, играю от 2023-та. На 8 години има 33 000 купи. Хайра може да имам. Хура. Аз се наричам Хура, но се казва Хайра. Много не знам английски. Или мога да смятам. Ще правя трети клас. Казах ви само за завършването на първи клас. Тогава бях брат на началото, ама сега се издигнах. Но не. И в видеото играеше един, който вчера ви показах на спрайт кют скина. Дет много е сладък, брат. Много кют. Буквално, нали го знаете, дет вчера? И ще ви го гипна. Но брат ми знае спокойно. Той няма канал, но знае. Не знам как знае без канал. Но брат ми ще ви го гифне. По неговите си начини, защото аз... Сега не ми каза, че са остава на едно. Защо не мах има? Балона джета ме уби. Едгар, де. Балона джет. Але, гъс. Чува се. Да, балона джета е гъс. Така. Вижте колко дена игра. 32 дена, откакто е почнал този евент. Иначе ще съм играл около 60-70 дена. Просто така не знам. И 40 сезон. И 22 дена остава до края. Искате ли да си го купя? Сега наистина, хора. Наистина, лайкнете го. И нека да съберем 150 гледания. И ще си купя Brawl Pass. 10 лайка и 150 гледания и си купувам Brawl Pass. Ама скъпя. Но трябва да лайките. Абонирането, както вие решите. Но искам да има и абониране. Искам да станем 10 абонати общо. Защото брат, гледам дори 200 абоната, 700 абоната, а дори 1 милион. Брат, един има на едно видео. 1 милиард лайка. Брат, цялата планета ли го гледат без мене. 1 милиард общо в целия свят има 7 милиарда. Вау, брат. 7 милиарда и 500 милиона, не знам как да. Да, просто съм гледал видео. И мисля последен, финален, като за видеото да се отдигна на 300 купи. Да. С този скин ли да е? Да, този. Има и рер скин.
Няма как да го пропусна. Искам да имам и рер скин, ама не. Аз имам хубав скин. Няма да го купувам, защото имам вече 2 хубави скина, които са много яки. Са никак гадни, но ми харесват. За да участвате, просто лайкнете и се абонирайте. И напишете коментар. Но това няма да е включено в giveaway. Но много искам коментар, брат. Първият ми коментар това ще бъде. Бато Бу, какво си мислиш? Той стреля отблизо, да не. Какво искаш, бе? Какво искаш? Ей, братчет! Братчет! Какво става, бе, брат? Добре. Значи от Румен. Моя съученик. Хора, с тази кариера на видеоклиповете ми, мисля, да ви продължи. До 21 години. Четвърто място. What is this? What is this my fucking shit, брат? Никак шанс да се го дигна, брат. Той е много. Не. Брат, винаги нещо казвам и не го обещавам. Съжалявам, хора. Мисля, че това ще е видеото. Ако искате още видеа, се абонира за канала ми с камбанката. И камбанката за giveaway. Абонирайте се с камбанката и оставете лайк на видеото и нека да съберем 150 гледания и си купувам бропаса и 15 и 10 гледания. И 10, значи 150 гледания и 10 лайка. На това е видео. И хора, абонира се. От мен, чао!